Здравейте! Днес реших да направя едно видео на тема "Има ли смисъл да чакам?" Това видео ще се отнася за хора, които са разделени и все още изпитват емоция към дадения човек. И се задават въпроса: ще се съберем ли отново? Има ли смисъл да чакам? Занапред ще имат ли бъдещи нашите отношения? И за това реших да направя видео на тема "Има ли смисъл да чакам?" Пак казвам, това са обикновени карти и със сигурност видеото няма да се отнася за всеки, защото гледането на обикновени карти е строго индивидуално за всеки един човек, но който се припознае, харесайте видеото, а за лично гледане пишете ми на лично да ви дам повече информация. И нека започнем да видим има ли смисъл да чакате. Пак казвам, това е за хора, които са разделени, но все още изпитват емоция към човека, с който са се разделили и се чудят дали ще бъдем пак заедно, дали няма да бъдем. Нека да видим. Има ли смисъл да чакате? Има ли смисъл да чакате? Имат ли бъдеще тези отношения? Има ли смисъл да чакате? Има ли бъдеще тези отношения? Имат ли бъдеще тези отношения? Има ли смисъл да чакате? Я да видим. Да. Да видим. Да, определено. И човекът, за когото мислите, с когото сте се разделили, също мисли за вас. Честно казано, има доста голямо сексуално привличане, но за събиране, за съвместно съжителство или за да бъдете отново заедно, на този етап не виждам. По-скоро, ако имате някакъв контакт на този етап, близкия месец-два, или ще имате такъв разговор, това е само интимен контакт, но отново да подновите отношенията си, да бъдете категорично заедно, да се съберете, не виждам. По-скоро по-към края на годината. Тук въпросът е, ако се колебаете дали да чакате този човек или да започнете нови отношения, тъй като виждам, че тук има друг човек, който се появява в живота ви и който ще има интерес към вас, ще има емоция към вас и честно да ви кажа, ви предстои хубаво с него, но вие дали ще му дадете шанс или ще чакате. Ако трябва да съм честна, на този етап партньорът ви, бившия ви партньор, да, не страда от липса на внимание. Има жени, които имат интерес към него, но на този етап и той самия, като вас, не иска сериозни отношения с никоя дама. Тук близкия месец не го виждам да има интимни отношения с друга дама. Все още, дори в този аспект, желая вас. Но за по-нататък вече нещата си зависят от вас. Но на този етап близкия, да го кажем така, ако до май месец, ако трябва да задам период, няма развитие на тези отношения, по-добре се откажете и дайте шанс на някой друг. Така ще го кажем. Но като цяло и момчето все още има чувства към вас, има доста силно сексуално привличане, което е хубаво до някаква степен, тъй като, понеже има жени, които имат интерес към него,
а, нали, мъжа си е мъж, така да го кажем, м, няма да има сексуален контакт с... Виждам го, че ще има разговори с други жени, но за сериозно обвързване или за сексуален контакт, със сигурност сексуален контакт няма да има близкия месец, а сериозно вързане, него също не го виждам до май месец да има сериозни отношения с някоя жена. А, имате приятелки така, които честно казано, нали, уж за ваше добро, нали, ви казват, абе, нали, остави го, не се занимавай с него, или ако не са приятелки, близки до вас жени, така да го кажа. Но честно да ви кажа, не се вслушвайте в тях, слушайте сърцето си, но пак ви казвам, ако няма никакво развитие до май месец, по-добре се откажете. По-добре се откажете, защото това чакане и това просто изпускате шанса да бъдете с нов човек, с който ще сте добре, който ще ви обича и ще държи на вас. Всичко зависи от вас. Всичко зависи от вас. Но да, определено има шанс. Има шанс. Ако видеото ви е било интересно, моля последвайте ме, а за лично гледане пишете ми на лично да ви дам повече информация. Хубава вечер!